би най-силният футболист на Ботев през този полусезон. Нищо общо с играчът, който наблюдавахме през първия. Поредната контратака за Берое. Извеждаш пас зад гърба на защитата и това е 2-0 за Берое. Георги Андонов бележи и спази обещанието да не се зарадва. Какво начало за Беройци. 16-та минута, 2-0. В нокдаун е поставен Ботев Пловдив. Не могат да повярват феновете на гостите, а тези на Берое са на седмото ни небе. Мълниеносна контратака, просто подаването към Георги Андонов беше от невероятна класа. Вижте още веднъж колко мъдро зад гърба на бранителя Йордан Христов беше изпратен този пас. Страхотна успеваемост. 2 атаки, 2 гола. Подаването на играча с номер 71 Амир Сеют. Вали има нужда от коментар. Прекрасно изиграна контратака. Страхотен двубой наблюдаваме, уважаеми зрители на Нюс 7.